Значи има един интересен феномен, който е много интересно страни се вижда, нали, но човек вътрешно като е, когато предприемачът стане ботълнека за фирмата, Светлана го спомена, пише го и на други места, в Harvard Business Review преди 4 години бях чел някаква статия, как реално погледнато има буквално статистика направена, стартап бизнесите, може би 25% от основателите успяват да останат директори в growth stage. В смисъл и, нали, да успяват, са способни и да са менеджери или CEO-та, когато бизнесът вече е на друго ниво. Инженерни стартапи, технологически стартапи, много често този, който е инвентор, не е способен да води фирмата. Виждате, примерно, Google как се наеха Ерик Шмидт и той дълги години ги водеше към успех. Сега обаче имат криза. Понижиха го сега. Това ли искаш да кажеш? Да. Да. Ерик Шмидт го понижиха, защото до някъде може би и основателите вече млякото около устата им, жълтото, леко си го поизбърсаха. Нали, вече Google е фирма на колко години? Там 6-7, те не са в първа младежка възраст и могат да поемат така, като младите лъвчета вече сами да ловуват, но в началото и много често качествата, които правят един човек добър изобретател, не са подходящи качества и много често това нещо е, как да кажа, спира бизнеса да се развива и води до, общо взето, до субоптимални резултати. Мога да ви кажа за една фирма, не знам дали да я казвам, по-добре да не го казвам, но софтуерна фирма, колеги мои, които след около 4-5 години самите те се оттеглиха от менеджмента и казаха, ние тая фирма е пречим да се развива. Защото ми беше много интересно, и хора, какво направихте ви. Тя е така фирма, която доста бързо се разрасна и примерно екипа беше 15-20 човека, после 30-40 и над 40 човека екип, те усетиха, че просто не са подходящи. И буквално в последствие се оттеглиха от фирмата, от активното управление, останаха си акционери и беше купена фирмата от една международна фирма тук. Какво имам предвид? Това са хора, които са супер умни, програмират много добре, но просто в един момент те не са способни или не им е интересно, нямат драйва фирмата да я направят и голяма и възможността. И това е много, много интересен момент. Често се задавам и аз въпроса, нали, ходеш ботълнек ли съм, аз пречене на фирмата. И едно от нещата, които са много важни, вече се става въпроси и делегиране. Тоест при стартапа правиш всичко сам или те 3-4 човека, които всичко управлявате, правите всичко сами. След това е много важно до каква степен се намерят начини да се делегират хората. И истината е, че човек, ако не се научи да го прави, самата практика го тика. И ако не го направиш както трябва или не го правиш, то в един момент ти можеш буквално да изгориш като бушон, ако не делегираш. Или пък хората ти те напускат, или кадърни служители, които си може да им дадеш повече отговорност, те буквално те напуснат, защото не им даваш достатъчно. И тук нещо, което е много интересно, е свързано с това, кои решения, когато делегираш, какво означава да делегираш, дали просто хвърляш задачата на други хора, или когато те по-тъкмо вземат да правят някакви неща, ти отидиш и им казваш, не, това няма да е така, ще е по друг начин. Тоест пак, той е майчински инстинкт, нали, на това, до каква степен успяваш да го овладяваш, до каква степен имаш широтата да дадеш и друг човек да прави някакви грешки, нали, но стига нещата да вървят. И това нещо според мен се учи цял живот. И нещо друго е, че основателя на една фирма може понякога да има също толкова грешни мнения, колкото и служителя, на който е делегирал. А реално погледнато, дори служителя, който е делегирано, да има по-правилни мисли за дадени неща. И всичко е много субективно. И тук въпросът е дали, доколко ти е голямо егото да приемеш друга идея, буквално да бъдеш дори публично, нали,
беше, окей, това не съм прав,